Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще снимам клип с моя приятел Енотрактор 1. Клипът ще е на Дракен Санки. Сега ще отидем при Арахна. И така, ето го и него. Сега ще ви покажа моя инвентар. Ето го. Покажи моя инвентар. Ето го моя инвентар. Вижте този апдейт, много ме кефи. И вижте, тук имам костюми, да, аз пък мога да танцувам. И така, 26 лева съм и остатни две кутийки качвам. Не съм много силен, но на PvP съм напреднал легионер на ордена. И той е легионер на ордена. Така, айде да ходим да бием Арахна. Изчакай. Изчакай. Изчакай малко. А? Ето този влиза в нашата група. Чакай, ще му напиша Арахна. Те. Аре, мире да. Come on. Аре бе, то съм написал да идва, той се би там. Ще колева, знаете. Накрая някакъв по-малки във. Да, но по-силен. Ей, ако ти да в Гримфорд, там са първилева. Оф. И аз имам герой минибол, ако съм ви срещал и съм ви убил, съжалявам. Защото аз махам. Да. Иначе си изгъсам бълбу пред видео. Да, аз съм 33 лева, днеска дигнах лео. В рождение на една приятелка. Да, на рождения ден на една приятелка. А той ми дигна също и 26. Да, защото той не е много с левела. Аз съм с титул. И института, тъй като бием много ниши. Само, че атаките ми на PvP арената са силни, но тук гледайте, ще умръкат нищо. Бонче, ще педофиронче. Аре, трактори, биги, аре бе. Таратор ще му викам. Това е новия пряхор. Прибихи видя, и други се прибия. Ти за кога не му спускате? Не му пускаме. И клиповете ще бъдат по 9 минути там и 40 там някъде. Защото снимам с така бандикам, само че не съм се регистрирал, защото там не иска някакъв код, ама аз този код не го знам. Аз? Колко як. И така. И сега... И то сприе опитен центурион, тъй. Кой не е опитен центурион? Защото мачка Арахна. Това е много. Аре бе, оня къде са губи бе? Казах му да идва. Ко ми вадиш, то се лен бе? Чай ще му напиша Ами се кефиш бе, ей, ще ти дигаме станите и стана си. Гледай сега. И да, и днеска взехме тази маска, дето е с легендарната уш. Шапка с златни рога. Само да ви кажа нещо, 100 пъти умирахме. Да, 100 пъти умирахме. Аз имам 850, но кръв много малко. И така няма да чакаме оня, аре да тръгваме. Аз имам 1342. Добре да тръгваме. Теб никой не те пита. Да, Аз имам 2000, не ми се прави. сега. Кой герой? Ето стрелянахме с умръсен бонтаж, на мен бъга. Нищо. На мен не били бъга. Пък много си мечтая за този лък пачно вътре. Аз мечтая за жезъла. Пачно лък. 27 лък. Докато трябва да пристя различната, че да го взете. Да, 576. Лъко? 576.
Познавам и 100 лайк. Не, аз имах 2000. Тогава ще остана с бойния лък. Ще си го продам, ще имам още. Няма да се го продам. Няма да се го продам. Не е сигурно да не се и аз не знам какво става. И да, ако искате да снимаме на Майнкрафт, пишете дали ви харесват клиповете и се абонирайте. Се абонирате. Давайте лайк, ако ви харесва. Това е абониране, Разни на хората какво е... Да, като това абониране. Дали ти ли беше 9 минути да стигна? За мен е да... Айде за 6 минути трябва да би марафна. 6 минути. И аз пак за 4 минути. Не закрещи капехе, да преше по морел. Без песни, Емире. О, тя как ги цъкна? Без песни. Не съм живяла и толкова много. О, удивителен компринен пояс. Аз искам такива. О, чакай, бас якия. Да, 169 представа изобщо не е як. Стой си там, бе. Аз как го цепнах? Направо му избих зъбите. Погледнете хубавата така на мъгъсността, наследение. Зрители, дали атакуват тайгърът? Разбира се, ще ви помогна. Как ми се кила? Аз ще да умра. Виждате колко съм сакат? Не, ако не. И тъй. Иван, чакай, чакай. Как ти чакай, ти не чакаш? Що да чакам? За затворя инвентара. Защото сега да се превърна. Аре, ще умра. Умирам. Знаеш, че съм на 23 кръв. И драги зрители, аз ще умра като... Чакайте, драги зрители, аз съм присъдна си. Драги зрители, ще умрем. Да, този епизод, този епизод, да, ще бъде на две части, нали, епизод 2 ще бъде част втора, защото сега 8 минути, една минута остава, пък едва ще би марахната и ще спра клипа и ще го пусна. Чакай малко И че сега чакаме, ще спра клипа и когато се зареди карта, ще дойде. Чакай. Давай. И здравейте, сега сме тук. И времето сега ще свърши. Така, ще спрем клипа. Ще такова това ще е за клипа. Тя рашно да спреш клипа. Нищо. Чао, здрави зрители, гледайте втора част.